Здравейте, аз съм Венци и вие гледате Zoom. Турнето на The Voice продължава с пълна сила. Поредният град, който избухна под звуците на най-слушаните български изпълнители, е Стара Загора. В центъра на града на Липите се събраха много наши фенове и се забавляваха до късно. Преди да ви покажем кратък репортаж от купона там, ви припомням, че днес сме в Пловдив и ви очакваме от 20 часа на площад Централен. What?